Йордо БГ. И сега ще снимам клип на Крафт. Вижте колко работа се строил. Цял час не се навър. Нищо не е, просто аз съм го такова го строил. Сега ще знам. Не знам. Светим. Чай. Ще построим още едно басейнче, мато с почивкаме. Маничко. С едно барче тук. Тъй. Нейко. Тъй. Все. Чайте. Но в Сърбия осигурява място за настаняване на всеки мигрант, който се обърнал за ги убеждава да преместени в приемните центрове, където могат да и да покриват. Всъщност точно тъй тук. Идите се поема от 4 международни организации. В една от 17-те сгради има стая за работа от 4 от ангели, защото това е най-място, което са направили милни условия. И приемните и живославие. Всеки може да бъде на свободно място. Сега. Ето, кой е? Спомнил това ли? Не. Не. Не, това е крава. Това е величавка. Ето го. Остава тъм. Разкова вътре. Ето го. Те ще напишем магазин. Где? Идва, бе. Не е това. Ай, год. Ето е стабилата. Ей, тук е магазин. Те чакам, не знам за който. Ето. Магазин. Те. Ще да го взем. Сега. Ето точно тъй. Пуф, пуф, пуф. Чакай, кое? Пуф, пуф, пуф. Хопа. Хопа, хопа. Хопа, хопа. Тъй. Сега. Затвори пътища и създаде сериозни проблеми при извозването на учениците от селата. Училищните автобусчета не бяха тръгнат, а до класните стаи стигнаха едва половината от децата. Но в Кълък нямаше автобус от Нидак. Отсъствието ще бъдат изменени, като е осъществена връзка с родителите. Половин-метър сняг буквално парализира Хасково. Просто навътре квартала е жива трагедия. Че след като спирката и ние сме зарадени от Бога. Сутринта с вериги са между двата, да карам детето. Камиони аварираха в града, а две вериги стигнаха до пациентите след намесата пожарната. Ще ми трябва да слушам този клип. Не приключва клипа. Айде, сетне. Всички готово.
И да всичкото звучи. Надявам се да ви хареса. Ако е така, пишете, абонирайте се на канала.